От друга страна, Blizzard се извеси с културата си на изчистване до съвършенство. Тоест, всяка функция трябва да бъде най-добрата версия на себе си. Полирането на играта не е последен етап, а постоянен процес по време на цялото разработване. Философията на компанията гласи, че не дизайнерът, а играчът трябва да се забавлява. Тоест, успехът не е в това колко сложен е кода и колко сложен е дизайна, а дали играта доставя удоволствие на играчите. Затова и първите и последните 15 минути от една игра са решаващи.